това видео ще разгледаме завладяващата история на Месопотамия и древния Близък изток. Предстои ни да се впуснем в невероятно пътешествие, в което митовете и легендите оживяват. Гиганти и нефилими. Знаем, че сте развълнувани, но се дръжте, защото това няма да е обикновен урок по история. Ще се издигнем на едно по-високо ниво и ще изследваме тайните, които свързват шумерските легенди с нефилимите, чрез разказите за Гилгамеш и Апкалу. Така ще разплетем заплетената мрежа от спекулации, теории и културни кръстопъти, където гигантите се извисяват в колективното ни въображение. В това видео ще се потопим дълбоко в скритите факти на месопотамските легенди, свързани с гигантите и връзката им с нефилимите. А накрая ще потърсим моста между тези легенди и историите за нефилимите, водейки ни до неподозирани открития. Но преди да преминете към легендите за гиганти в Месопотамия и Близкия изток, първо трябва да обясним основата на нефилимите. Нефилимите са мистериозни същества, споменати в еврейската Библия. Те са описани като големи и силни. Нефилими на иврит понякога се превежда като гиганти. Може да се смята, че означава и падналите. Така че нефилимите са нещо като големи и мощни фигури в древните истории. Докато гигантите се приемат за големи, изключително високи и най-важното – мощни същества. Освен добре известни със своята сила, те понякога могат да се похвалят и с други свръхестествени качества. Конкретно в месопотамските легенди, гигантите притежават някои божествени качества. Независимо дали са физически огромни и изключително силни. Така че в по-широк план, нефилимите и гигантите са две имена за едно и също същество. Но нашият въпрос е дали това е вярно, или е просто всеобщо изградена представа. Ето какво ни разказват месопотамските легенди за Гилгамеш и Апкалу. Нашата история започва с великия епос за Гилгамеш. Преди да се задълбочим в него, трябва да знаете, че той е великият крайъгълен камък на месопотамската литература. В много древни исторически книги се споменава този разказ, а ние опростихме историята от тези страници. И така, кой е Гилгамеш? Мъдрец, владетел на големия град Урук, чиято хегемония предизвиква небесна намеса. Статутът му на гигант проистича от неговите изключителни физически характеристики и подвизи, които надхвърлят човешките представи. Представете си фигура с огромно тяло, огромна сила и ненадмината доблест на бойното поле. Това е Гилгамеш накратко. Ако искате да разгледате подробно фигурата на Гилгамеш, ви препоръчваме нашето видео «Невероятната история на Гилгамеш». Линк има в описанието. Легендите го описват като две трети божество и една трета човек. Произходът на Гилгамеш подсказва за небесна връзка, което съответства на митологичния разказ за гигантите, родени от съюза между ангелски същества и смъртни жени. Освен това, колосалната му сила и ненадминатите му военни умения допринасят за възприемането му като гигант. Срещата му с чудовищния Хумбаба, Кедровата гора и триумфът му над страховития небесен бик показват неговата несравнима мощ, като затвърждават представата за гигантите като същества с необикновени физически способности. Но Гилгамеш има нещо повече от физическата си сила. Докато преминава през епични приключения в търсенето на вечен живот, той среща мъдреца от Напищи, който му разкрива тайните на миналия потоп и вечния живот. Това митично пътешествие подчертава необикновеното същество на Гилгамеш и се вписва в архетипа на гигантите, притежаващи свръхестествени знания и връзки с божественото. В контекста на месопотамските вярвания, разказът за Гилгамеш свързва смъртното и небесното, като затвърждава статута му на гигант. Чрез своите легендарни подвизи, божествен произход и стремежът към необикновеното, Гилгамеш въплъщава същността на фигурата на гиганта в месопотамската митология. А сега отиваме към следващата легенда, свързана с гигантите, която е за Апкалу. Те са древни същества, които са споменати няколко пъти в глинени плочи от Месопотамия. Представете си тези същества като важни посредници между боговете и хората. Името Апкалу има няколко употреби. То може да се използва като унизителна фраза за богове и владетели, като синоним на мъдростта,
или представяне на небесното знание. Смята се, че Бог Енки ги е създал. И познайте най-интересната част. Тяхната мисия била да създадат култура, да научат хората на земеделие и да ги насочат към правилното почитане на боговете. Преди тяхната намеса, практиките на небесното уважение били извън човешкото разбиране. Апкао са изобразявани като рибоподобни или рибочовешки хибриди, изпратени на земята от боговете, след което внезапно изплували от дълбините на реката. Те са не само небесни пратеници, но и жреци на Енки и съветници на ранните шумерски владетели. Клинописните плочки, съдържащи древно шумерска митология, възхваляват тези мъдреци. Те са увековечени като небесни съветници, свързани с монарсите в списъка на царете и мъдрите от Урук, артефакт от II век преди новата ера. Но не всички мъдреци са произлезли от боговете. Ако харесвате това, което правим, може да ни подкрепите, като се абонирате за канала. За разлика от библейските нефилими, шумерските апкао са наричани чистокръвните риби порадо, парадните риби на морето, седемте от тях или седемте мъдреци, които произлизат от реката и управляват плановете на небето и земята. Смята се, че акадската фраза апкао произлиза от шумерския термин апгао. Когато разглеждаме старите шумерски истории, там се говори за седем мъдреци или полубогове, които били изпратени на земята от Енки или Еа, акадската версия. Тези същности служили като съветници и жреци на първите шумерски монарси и спасили човешки животи по време на Ноевия потоп, споменат в Библията. Приносът им надхвърлял утилитарния. Той включвал преподаване на морални принципи и широк спектър от информация, подобно на учебна програма, спусната от небето. Предполага се, че тези същности, изобразявани като притежаващи долна част на тялото на риба или облечени в дрехи с рибна тематика, са се появили от сладките води на Абзу, тъй като Зу означава да знам, да науча, а Аб – море. Заедно те създават силен образ на море от космически знания. Докато изследваме разказите за тези седем мъдреци, попадаме и на значенията на имената им. Шумерите са се старали да дадат титли, които да отговарят на съответните им задължения. Уанна е водачът, който завършил плановете за небето и земята. Уанне Дуга е световният разузнавач с всеобхватни знания. А Енмедуга е военният командир с предопределен успех. Енмегалма се появява в магическия състав като художник и инженер, с опит в корабостроенето и двигателите. Отуабзо, щабният офицер, издигнал се до небето. Енмебулуга, обучаващ се офицер, израснал на пасище. И Ан Енлилда, магиосникът или лечителят на град Еридо. Ако се вгледате внимателно, ще забележите, че тези персони предполагат добре организиран екип с специфични роли, наподобяващ екипаж на космически пътешественици. Ученията на Апкао, участието им в основаването на древните градове и прогонването им след потопа оказват дълбоко влияние върху ранната човешка цивилизация. Лингвистичните данни в техните имена дават интригуващ поглед върху възможността за взаимодействие между палеоизвънземни и нашите предци. Всъщност, гигантите може да нямат огромни тела, но със сигурност притежават някаква божествена асоциация. Това определение за гиганти се вписва много добре в случая с Апкао. Те са заложени в древните разкази на Месопотамия и се очертават като гиганти не по физически ръст, а по обхвата на небесното си влияние и божествената си мисия. Макар да не са гиганти в традиционния смисъл на извисяващи си фигури, тяхното колосално значение се крие в необикновената им роля на посредници между боговете и човечеството. Освен това, изобразяването на Апкао като рибоподобни или рибочовешки хибриди допринася за тяхната необикновена символика. Излизайки от дълбините, те представляват небесна връзка с божественото, надхвърляща границите на смъртното. Това съчетание с връзката им с Абзу допринася за гигантския им статут на носители на дълбока небесна мъдрост. Библейските паралели с нефилимите допълнително засилват разказа за гигантите Апкао. Подобно на нефилимите, Апкао са полубогове, изпратени на земята от Енки,
които се намесват в критични моменти като Ноевия потоп. Тяхното влияние се простира отвъд практическите напътствия и включва морални учения и разнообразен набор от небесни знания. Макар да не са гиганти на ръст, колосалното им значение се крие в ролята им на космически пратеници и носители на божествено знание, които оформят хода на човешката история по начин, надхвърлящ физическите измерения, обикновено свързани с гигантските същества. Докато някои експерти застъпват тезата за по-символично тълкуване, изобразяващо космически сили или продължаващата борба между реда и хаоса, други предполагат, че тези истории може да са изкривени спомени за реални праисторически същества, които нямат връзка с нефилимите. Независимо дали са били реални физически създания или само символични образи, гигантите винаги са привличали интереса ни към древните истории на Месопотамия и Близкия изток. За жалост оставяме с повече въпроси, отколкото отговори, докато изследваме връзките с нефилимите, което ни мотивира да научим повече за сложната тъкан на човешката история. И така, след внимателния анализ и споменатите факти, можем ли да стигнем до заключението, че нефилимите и гигантите от Месопотамия са свързани от огромния си ръст и свръхестествения си или небесен происход? Учени и ентусиасти са се опитвали да направят паралели, въпреки че древните текстове не описват конкретна пряка връзка. Те предполагат, че гигантите от месопотамската и древноизточната митология може да са повлияли или да са оформили идеята за нефилимите в по-късната еврейска традиция. От съществено значение е разбирането, че нефилимите и месопотамските гиганти всъщност са отделни същества в съответните културни митове. Няма очевидни исторически данни за връзка, което я прави по-скоро предполагаема и тълкователна. Месопотамските гиганти са същества, божествено произлезли от древната месопотамска митология, изпратени от богове като енки, за да получават човечеството. Те са били културни наставници и благодетели от съществено значение за развитието на цивилизацията. Тяхното появяване от космическите дълбини понякога е изобразявано с рибоподобни същества, единствено подчертавало божествената им връзка. За сравнение, ако разгледаме нефилимите, те са уникални същества, споменати в еврейската Библия, свързани с съюза на синовете Божии и дъщерите човешки. За разлика от месопотамските гиганти, нефилимите се асоциират със света преди потопа, божествения съд и моралния упадък. Все още е спорно дали те са гиганти или могъщи същества. За разлика от благодатната функция на месопотамските гиганти, историята за нефилимите има катастрофални последици. Културната среда, функцията, връзката с божествата и иконографското изобразяване на тези същества са различни. Докато нефилимите добавят към историята на еврейската традиция небесно участие и морални последици, месопотамските гиганти представляват културна насока. Задълбочете приключението си, като гледате нашите плейлисти, а ако искате още, просто си пуснете следващия епизод, който ви излиза като предложение отляво.